Имам, да, дискова херния. 15-16 години. 15-16 години с колан на кръста и с колан на кръка. Всеки Божи ден ги носа. Тестя, излизам ли вънка, прибирам се вкъщи, хващат ме за ръцете. Месец-два не мога да мръдна. Искат операция да ме направят. В името на Исус, снемаш и болест в гръбнака, да те напусне, гръбначния стълб да бъде изцелен, възстановен. В името на Исус. Пръщи и дискове да бъдат изцелени, краката да бъдат изцелени, ставите да бъдат изцелени в името на Исус. Благодарим ти, Боже. Значи Господ Исус те изцелява. Нали разбираш? Страхота и Той вече му отпуска. А, да, то не съм аз. Служи му на него микрофона. Кажи какво става. Страхота и си, още докато не дигна краката, ме отпусна. Нямам болка. Кой ти изцелява? Господ. Как се казва? Исус. Исус Господ. Всяка болест и немощ вън от гръбначния стълб в името на Исус. И аз сега развежи гръбнака. Какво става? Страхотно. Може да се наведеш. Заведеш. Това не остана болка. Амин. Това не остана болка. Отдел се на чок. И както казват, и сам е сихта на една лула. Вие готови ли сте да приемете Господа? Готов съм. А жена ти? Айде, които са готови да приемат Господа да дойде тук, си изиграват. Знаете ли защо? Защото има само един истински път. И той се нарича Исус за спасение. Които не са приели Исус да излезат отпред. Слава на Бога, радвам се за твоя гръбнак. Я да бъде така, я? Това сега изобщо не съм имал болка. Честно ти казвам.